След това да влезем в видеото, което се казва "Това те стана като събирах 1000 абоната". Намерих, помните видеото, рисувам хубаво и грозно. Тази картина се отиде за giveaway. И то с автограф от мен. Така че да, до седмица някой от вас може да я спечели. Целта, като да направим, е да съберем 1000 абоната и да написате коментар аз и който е първ написал аз или който последен напише аз, той го печели. Така че да, абонирайте се, лайкайте видеята ми и пишете тия коментари. Ето го, даже че ви го правя, те ви го показа пред и ето я картината, рисувам хубаво и грозно. Търсих я 2 минути. Нека да сложим да я подписам. Чакайте, къде можете, тук си подпиша телефона. Време. Така. Не с този автограф се написа Gogstar така, усмихнато ръчице. И тук какво е написано? Това е. И от двете части може да видим. Няма да се подписвам от двете части. Ето. И нека си говорим и да ви покажа какво. Затова искам толкова много да спечелям. По-натам 2000, ако съберете, пак се получавате видео, но тогава пак се получавате на giveaway, ако съберем 2000 абоната, ама това има време. Хора, това има бая време. До 1000 абоната или по-точно. Така. Има до бая време до 2000 абоната, така че да. Тъйка муха ми е врезнал. Така, нека да сложим телефона и да ви показвам точно какво искам да специаля. И за какво ми е целта. И ми гледате видеята, ще събирам много гледания. Нека да седна. Така. Ето тук даже. Ето ми го канала. От моята вред 8. Ето ги видеята ми. Гледайте ги, супер готини са. Така. Нека да изрезам. Нарезам го, чакайте така да се затъква. Така. Писам. Ето хора, вижте. Ето, затова искам толкова да събера 1000 сабскрайбър. Але бе, добрет. Това се получава на 1000 сабскрайбър. И ви това, и ви... Некой от тия се получава. За 1000 сабскрайбър. Пишете с коментарите това вярно, не? Много искам да го спечеля този бутон. И моля ви, искам да събера 1000 сабскрайбър. Ако събереме, този бутон няма да е само мой. И вас, защото с вас помощ се постигнат. Ако събереме. Така че да. Хора, много се моля да го събера. А има ли бутон за 2000 сабскрайбера, я? Не вярвам баз да има за 2000 сабскрайбера. Я да ви... О! Не, това няма майнитър такъв.
Да, няма за 2000 субс. Да, хора, няма за 2000 субскрайбера. Затова, моля ви, абонирайте се за канала, лайкнете това видео. И да. Без другото, аз още не знам как да си направя такова. Да могат да станат членове на канала ми. Значи да. Но извинявам се, че не успях вчера да ходя в София да се срещна с Карла ми долу, защото накрая бяхме заети. Имало ме от хора. Извинявам се, че няма за такова видео. И да. Това е много гадно. Да. Моля ви хора, абонирайте се за канала. Лайкнете това видео, напишете в коментарите. Аз и който последен написа аз, той печели тази награда. Това беше от видеото, хора. Довиждане.